И аз така мисля, напълно сте прави. Здравейте, мама Мари Падуан, добре дошли в Отсъл и Доги от Слепият 133. И ще направя диамантна лопата. Да, знам, това е възможно май тъпото нещо, което мога да се направи. Но време на време трябва да се прави. Няма да енчантвам обаче. Сега да си знаете, няма да енчантвам тази лопата. Защото е абсолютно няма смисъл. Сега това и това. Да се следи тук, да си знам, че има. Какво друго? Моята каска. Добре. Нещо, което не... Добре. Ти са по-важни да се дадат по-тук. Така. Това и това. Мисля, че мога да го смеси с това и с моя меч. Перфектно. Така. Sharpness 2. Колко ще ми струва да метна Sharpness 2 като тук? 5 левела. Добре, да си знам. Да го имам едно на ум, защото... Така. Добре, сега продължам работата по замък. Защото трябва. Иначе, скоро стигам 2000 абоната на този канал и съм абсолютно така доволен от цялата работа. Наистина. Никой не съм очаквал, когато почнах да се занимавам с тия неща, правя на клиповете, че ще имам какъвто и да е даже минимален успех. Но множеството ситуации, нещата не се развиват така, както изобщо сме предполагали. И това само може да ни радва, защото неочакваният успех е най-така задоволителен, да го кажа. И това е Зергут. Нямаме там другата страна. Какво остана да се прави? Знам, че има доста работа тук. Да, тук определено има доста работа. Значи ще направим следното. Хващам го от тук. Две нива. Две нива, но там почиствам. Та-да! Все още седим и чакаме Minecraft на точка 6. Мисля, че трябва да е новата версия, да. За да ги видим всички тия нови неща, които ще въведат. Аз лично не следя всеки снапшот, затова не знам абсолютно всичките промени. Само някой от там, конете, килимите и така нататък. Но... Ще го видим. Очаквам да видим новия лончер, какво ще представлява. Чувам, че бил някакъв с някакви допълнителни защити, антипиратски защити. Няма лошо в което. Хората трябва да се научат, че игрите се купуват. Сега как да го направим само. Я, въглища. Хората трябва да се научат, че игрите се купуват и когато си супер зарибен по една игра, от уважение към себе си лично и към създателите, няма да зле да си я купиш. Та-да! Замъкът се развива. Доста добре смея да отбележа. Надявам се до края на този сезон да съм свършил доста работа по замъка. От тази работа, по така грубата работа, разчистването около замъка,
Защото, както ви обясних, има различни видове замъци и този замък, който сега го съм, нали, съм почнал да го правя, е от този тип замъци, които са само една външна стена, която е много висока, всички страни. Затова работата пък по такъв вид замък е малко повече от това, просто да избереш някакво равно място, да издигнеш една крепост с стена, ров отвъд стената и с мостове на няколко места, едно или между едно и четири, и след това още една стена, или външна и вътрешна стена, като вътрешната е по-висока. Моя замък е другия тип, който е просто огромен замък на няколко нива с една огромна висока стена външна, а вътрешните стенички, които си по-такива дребнички, без робове. Реших да е без робове, защото щях да таковам да слагам примерно лава или вода или каквото и да е, или просто ров дълбок, в който да падат нападателите. И нямаше да е толкова интересно, колкото този замък, който си правя аз. Така че този е малко повече работа, като цяло, но in the long run, в края на краищата, ще излезе нещо много готино. Защото като цяло самия замък е много голям и това ми предоставя възможност да го направя по-детайлен. А детайлите винаги са важно нещо. Нападателно ти играе, бе? Добре. Детайлността на един голям замък или каквато и да е постройка в Майнкрафт е винаги важна и задължителна. Защото иначе какъв е смисъл да правиш нещо огромно, ако не го правиш детайлно и не се възползваш от мащаба. Така. Но, разбира се, трябва да се копае. Много копаенето си е много. Слой по слой по слой. Седиш и копаеш. Но както виждате, аз се справям доста добре и докато си бръщолея глупостите, които понякога са интересни и така доста добри дискусии се заформят. Чета всички коментари, отговарям и така нататък. Това само може много да ме радва, когато заформям някаква дискусия с вас. Това винаги е важно. Особено като дискутираме някакви новите версии на Minecraft, новите неща. Вашите така мнения също са много интересни за конете, за суджуците, за килимите и за всичко като цяло. Има някои доста забавни коментари. Само да разгледам. Добре. Ще го хванем от сам. Нали, точно така. Да. Да, този сезон по своему пети, всъщност не, по своему шести, пардон, ще работя предимно по замъка, за да напредна с него. То за най-масивен проект с цялата поредица на Оцелей Доги Оцелей. Съм счел, че той изисква най-много внимание. Защото прекалено много време съм си губил време, така, ресурси и така, нерви и време, разбира се, с по-малки проекти, но не казвам по-маловажни проекти. Всички проекти са интересни, които ги правя, но трябва да се занимавам повече с по-масивните проекти, като замък, за да върви работата напред. Напред и нагоре. To infinity and beyond! Който го каза това, напишете в коментара кой го каза. Та-да! What the fuck?
Това е подземна вода ли? Какво е? Каквото иде, пречка трябва да е запълнена. Да. Такива ми ти работи с Майнкрафт, с положението в България, политическото, общественото и така нататък. Вчера снимах един влог, така, в който коментирах политическата в момента картинка в България, която не е така розова. Но се надявам скоро да има някакво подобрение. Защото в крайна сметка ще отидем и ще запалим парламента. Когато нищо не става, трябва по насилствен път обществото само да поеме нещата в свои ръце. Това е изпитана практика през вековете, когато управляващото тяло не става за тая работа, за тая позиция, а народът премахва това управляващо тяло и поема властта в свои ръце, за да може да въведе баланс в социалната и политическата система. За да нещата да се подобрят. Според зависи от това какво бъде направено като мерки от страна обществото, нещата могат да се подобрят малко или много. И за пример ще ви дам Френската революция, която кралят, не помня кой беше, Луи 14 или Луи, не, Луи 14 беше краля Слънце или Луи 17 май беше. Луи някой си, не съм много добре по история, но знам, че е Луи, бива извлечен от, не бих казал двореца или палата или менето, там къде живее, и заведен на гилотината и разбира се главата му се разделила с раменете. Мраза крипари. Идеята на това, като в момента ви бръщолевия е, че в крайна сметка обществото не така търпи и в един момент просто отива и го набива сух-сух на тези, които правят глупости и твърдят, че работят за държавата, за народа, но всъщност крадат колкото могат повече, докато не ги хванат и не се измъкнат като мокра връв или прадня през гащи. Както направи ГЕРБ преди няколко месеца. Но ще видим как ще вият нещата. Ще видим как се развиват нещата и с замъка. Те се развият много добре. Върша много работа. За да можете, когато свалите светът следващия път, в края на сезона, да можете да оцените по-щателно нещата. По-обстойно да ги разгледате и да кажете, това ми харесва, това не ми харесва. Това е добре, това има още работа да свърши. Тук си избрал тъп материал, тук не си избрал необходимия подход, дизайнът и куца, така нататък. Напреди това, направи онова, нали знаете, the usual stuff. Така. Гледам, че за 15 минути направих бая работа свърших и баси работата. Сега е тук за премахна. Не го забравя това, че после ще правя маймунджилъци да се отърга от тези малки слойчета материали. Скоро ще ми се напълни инвентара с пясък, дърт и кобълстоун и няма грабва. Добре. That is good, my friend. Very good.
Не, че съм налепил някакви факе така на това ниво. Няма да штракам малко. Е така, да има. Да създават някаква. Някакво щогоде добро чувство. Така. Сега. Оле. Зи скелетун. Пусна лък, ебат пич. Сега тук да дозапълня. Така. Това куче тук, бе, братче. Имам си достатъчно помяри там в къщата. Не, не са в къща вече, да. При овцата си. Добре. Така. Хващаме сега две нива отново на обратната посока. Този вълк се маха от тук, защото ще го убия. Спомням си, все още си спомням. Все още си спомням, когато се опитах да си развъда овце и ми ги убиха тия диви вълци, братче. Беше много неприятно нещо. Сега, тук. Запълваме, запълваме. Perfection. Не знам what's the big deal, ама много се бях и доста от тогава, когато се опитах да си развъда овце и тъпите тъпите вълци ми ги убиха. Не беше... It wasn't cool, bro. It wasn't cool at all. Нали? Ако това се опита да ми пречи, ще хапне бахура. Много сочно. Много сочно. Така. Няма да видим как се променя демографската простотия и географските простоти. Добре, добре. Not bad, my friend. Not bad. Почти съм пълен с материал. Скоро ще трябва да посещавам къщата. Видяло се. Но, какво да се прави? Живота е гаден. Или шишкаш, или те шишкат. Не сте ли съгласни? Пишете коментар, че дали сте съгласни. Кажете, да, аз шишкам. Или да, мен ме шишкат. И така нататък. Стас, тоя крипър. Арабе, убих вече един от твоите хора. Твоята банда. Не ме плаши с твоята банда. Айде, умирай. Айде. Улево. Улево. Добре. Та-да. Прогресът по замъка вече е доста очевиден. Откъдето да го погледнете. Макар че отвътре не съм работил доста време. Но и работата, която съм свършил до сега вътре, не е малка. Но винаги може и повече, както казваше Хънтър. Винаги може и повече. Сега тук. И така ще го оставим насам. Добре. Сериозни планове за тази планина. Хълмлик. Ама фак, да. It's time to go to the house. Или to the storage. Деца вика към склада. Да, определено има това. От всички страни там трябва да го спаля до това какво е. Y. Какво пише бе, Боже? Да, Y65. Да, има работа, но ще я свърша. Не се притесняйте. Свърша ли веднъж с грубата работа, след това опипването на детайлите, това прозвуча много сексуално, опипването на детайлите и изпипването на нещата, то е по-така
по-приятно, по-лесно. Сега аз трябва дека да я бутна. Да, тук имам се трябва на тоя лук. Какво да го правя? Слышам, че трябва да правя още ковчези, съндъци за пясък. Ще се наложи. Да. Но има време за това. Са, пълнаме тук с дърт. Оле, майчица. И още. Мале, мале. Работата става дебела. Определено. Доста планиране има, доста определено на дизайна и довършване на дизайна на места. Но като цяло, виж, доста добре е. Така си ходиш примерно е тук, където ще бъде ясен на какво ще бъде още. И така, като погледнеш нагоре, доста е внушителен замък. Доста. Смея да кажа, че е доста внушителен. Така. Тези два слоя ги дърпна насам. Също ще похвана тези два слоя на там. Малко разнообразие да има. Мога така колкото се може повече да изразя тук тази това пространство, тази междинно пространство, кухина между тази планина и замъка. Защото по-натам имам планове да ги свържа по някакъв начин. И се надявам да успея да го направя като хората. Или в смисъл, аз знам как да го направя. Представям си го in my head. Но между идеята и на практика да го направиш има голяма разлика. What the fuck? Но, I will do my best и ще го направим. Така. Всичко ще бъде много добре. Когато свърши добре. Нали, това е лав. Така, са определено. Става доста добре. Да. Но да, моето Майнкрафт оцеляване не е като повечето Майнкрафт оцеляване, които само се бият с някакви гадове. Аз наблягам повече на строежа на постройки. В което, разбира се, няма лошо. Важното е да забавляваш хората с клиповете си. Аз съм открил, че доста добре правя такова нещо точно. И това само може да ме радва. Така. Сега отивам на там. Премахваме купче по купче по купче по купче. Всичките купчета, които ми трябва да са тука. Да, някой беше писал коментар какво е това штракане. И аз го бях отговорил, нали, в коментар. Но ще му отговори в типа няма 100% безшумни клавиатури. Това е моят отговор на неговият коментар. Не помня кой беше човека, но той си знае. Така. Сексинес нивото на замъка се покачва. Това трябва да се отбележи. Това е нещо, което искам да постигна.
вече над 3. Да речем някъде 3,2. И аз съм доста доволен. Както го се разходиш наоколо, не прича вече на просто някаква стена, плёкната върху някакъв хълм. Вече си мяза, що годе на някаква твърдина. Твърдина е преди замък. Така, с някаква идея, градена в нея, за дизайн и така нататък. Нали. И цялостна форма и структура може да бъде открита вече. Сега. Тук малко от пръста влиза в директна употреба. И още ще влиза в директна употреба, защото тази вода трябва да бъде премахната. Дефинитивно. Сега. Торец свакли да тук и тук и тук. Да. Но да. Идеята е, че най-интересните замъци не са супер квадратните и симетричните. Та вода тук много ме дразни. And I shall remove it from the premises. Сега това също ще хапне бахура. Но ми кажете, че това ми е последната брадва. Да, последната брадва в мене ми е. Precious. Сега много дебилна работа ме чака с туалет. Бих си взел малко, но нямам силата чекирка. Много мраза да премахвам вода с местата, където трябва да няма вода. Много е противняшко. Излишен труд ми създава чупане на лед и запълване на водата. Излишен труд. Но щеш не щеш, трябва да го правиш. Колкото да ти е неприятно. О, боже май. Ей са, колко дълбоко тук е, братче. Боже. Леле маде. И да, и най-голямия дразнител вече от време мога да си изкочи още малко лед, за така да се сформира. Добре, да приемем, че съм премахнал шибаната вода. Точно така. Тези дървета са наред. Значи, ме притеснява, че тази брадва няма да издържи до края на това дърво. Явиш ти. Да. Едно купче. Ще ми трябва нова брада. Обязателно. Сам тук ще резнем сам да си обясня малко. Не мога да разгледам също така какво става наоколо. Така. Добре. Тук от тази страна е по
малко притеснително това, което трябва да правя. Трябва да го измисля точно, защото иначе ще купаем много. Трябва хубаво да го измисля. Но да, като цяло работа по замъка върви, моя мали падоне. Надявам се да харесвате това, като така извършвам като промени по замъка и околностите му. Ако имате някаква и друга идея, може да я метнете насам към мене във формата на коментар. Ще разгледам всичко, което кажете, както винаги правя, и винаги съм правил, и винаги ще правя. Да. Пак се стъмда. Еба такива. Диамантна кирка е към щупване. Диамантната лопата също доста е използваме. Да. Ще трябва пак да слагам кобълстон да се пече. За експириенс. И за студен стон. Само че не знам въглищата, как се ги работи с въглищата в печките. Ще трябва да проверя после. Перфект. Ну да. Доста добре се сформират нещата, са това паяк ще е бахура. И скелета го хапна бахура. О, да, тук колко много работа има. Мале. Алеле мале. Да, и тук доста. Мале. Както виждате, малко обиколка направих около замъка и саднах, защото работа, която де факто аз съм свършил, е нищожно количество с работа, която ми остава да свърша. Но, епизодът е към края си, мой мали падалани. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, го харесайте. И го споделете с приятели, за да могат и те да се накефат. Преди да сложа край на епизода, ще взема няколко стака кобълстон. Колко са сега? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И ще ги пекна. За да мога да имам повече стоун и да качвам левел малко или много. Така. Много добре. Така. Това беше за епизод 133, мой мали падалани. Надявам се да ви е харесал. Благодаря ви за гледането. Нека си отобеда с вас. И до следващия клип.